Христос воскресе! На вашето внимание предлагам интервюто на Морфийския митрополит Неофит, публикувано от информационната агенция Съюз на православните журналисти. Морфийският митрополит Неофит говори за това, защо се разрушават църкви в Украина, канонично ли е Украинската православна църква да извършва самостоятелно мироварене и да не поменава патриарха, има ли тя нужда от автокефалия и кога ще се проведе Вселенски събор? Въпрос към митрополита. Интронизацията на негово блаженство Георги, предстоятел на Кипърската църква, се състоя на 8 януари 2023 година. На тази интронизация присъстваха много иерархи, включително и предстоятеля на Елатската църква. Дойде и представителят на Православна църква на Украина, ПЦУ, бившият митрополит на Украинската православна църква Симеон Шостацки. Вие, владико, не отидохте на интронизацията и казахте, че ще се молите горещо за архиепископ Георги у дома. Защо направихте това? Отговор на митрополит Неофит. Мисля, че изявлението ми по този повод обяснява всичко. Смятах, че по време на интронизацията на нашия архиепископ Георги, за когото гласувах на изборите на древния престол на светия апостол Варнава, аз като кипърски епископ трябва да посветя деня на молитва, тъй като преживяваме съдбоносни дни в световната история и в цялата православна църква. Би било най-полезно както за нашата църква, така и за църквата по целия свят, където и да се намира тя, да посветим този ден на молитва. Молитвата за нашия архиепископ Георги е особено важна, защото той стана предстоятел във време на големи предизвикателства за православното единство, за свидетелството като цяло. Във време, когато новия световен ред вече не крие факта, че целта му е да се бори с християнството, да го разпръсне. И този нов световен ред се опитва да пребие с камъни онези, които са истинския глас на православието, на православното свидетелство. Такъв глас е киевският митрополит Онуфрий, зад когото стоят епископите на Украина, манастирите и вярващият народ. Това означава, че по-голямата част от православния народ следва киевски митрополит Онуфрий. И това не е от вчера или от по-предния ден. И аз останах в молитва, именно защото много вярвам в нейната сила. А кипърският архиепископ имаше нужда от нашите молитви, особено в деня на интронизацията си. Това първо. На второ място, митрополит Онуфрий и неговата църква имат голяма нужда от молитва, тъй като преминават през огромни изпитания. Трето, аз самият съм митрополит-бежанец. Половината от моята митрополия е собственост на турците. За да отиде и да служи в окупираната територия, поне от време на време, човек трябва да преодолява големи бюрократични трудности. Понякога турците ни казват да, а понякога отказват и казват не. Отиваме да служим на места, където църквите стоят без икони, без врати, без прозорци, като конюшни. Църквата в селото, където съм роден, църквата Архангел Михаил, доскоро беше джамия. Защо казвам това? Защото съм епископ с много болка в себе си. Знам какво означава несправедливост, както политическа, така и църковна. Те вървят ръка за ръка. И така съм един митрополит-бежанец, несправедливо обиден от историята, от интересите на силните и особено на Запада, на британците и американците, на турците. Половината от моята родина е окупирана, лишена от собственост. А тя е малка родина. Украина е голяма родина, а Кипър е малък остров в източното Средиземноморие. Това е район, в който всичко винаги е кипяло като вулкан в продължение на векове. И би било жалко, ако един епископ-бежанец като мен не може да разбере болката ви, несправедливостта, която ви се случва. Този вид интронизации в някои отношения често приличат на театрална постановка.
Затова исках да посветя това време на интронизацията, първо на молитва и второ, за да изразя протеста си срещу несправедливостта, на която са подложени както митрополит Онуфрий, така и ръководените от него епископи, духовници, монаси и народ. Искам да поясня, не сме безразлични към това, което се случва в друга част на тялото Христово. Всички православни, където и да се намираме, сме клетки на единното тяло Христово. Страда ли един член, заедно с него страдат и всички членове, както казва апостол Павел. Затова този момент представляваше такава възможност всичко да излезе наяве. И беше важно то да не излезе наяве веднъж, а да има постоянно състрадание, съпричастност. И тази моя позиция беше продължение на предишните ми изявления. Преди това казвах на кипърския архиепископ Хризостом, че не съм съгласна с начина, по който той се опитва да реши големия украински проблем, който съществува от десетилетия. Много обичам и уважавам Вселенския патриарх и признавам приноса му към православието, но трябва да кажа, Платон ми е скъп, но истината ми е по-скъпа. В този исторически момент истината е изразена от киевския митрополит Онуфрий. Така че Морфийският митрополит е длъжен да бъде на страната на истината, защото истината е Христос. Въпрос. Бившият митрополит Симеон Шостацки, който дойде на интронизацията, има канонична хиротония. Той е под запрещение, но не е лишен от сана си. Оказва се, че епископите на Кипърската църква, които са признали структурата на Доменко, се страхуват да служат с представители на ПЦУ без сан. Или пък изборът на Шостацки е свързан с други причини? Отговор на митрополит Неофит. Един от епископите, който последователно и категорично следва моята позиция, като в същото време има и своя, е митрополит Никифор Кикоски. Той е написал книга за проблема на украинската църква. Разговарях се с него, задавах му въпроси и разбрах, че той е верен на своята позиция, която е описал и в книгата си. Но други епископи на Кипърската църква вече са служили с иерархите в кавички на Епифани, в Фанар и на други места. Съществува разграничение от епископ до епископ. Някой от тях е възможно да са съгласни с позицията на кипърски архиепископ поради уважението си към Вселенската патриаршия, но в никакъв случай не желаят да служат с епископите в кавички на Епифании. Те ги смятат или за непосветени, или за схизматици. Защото така наречената иерархия в кавички на Епифании е изкуствено създадена структура, която вместо да донесе решение на украинския църковен проблем за украинския народ и за всички нас, само направи този проблем изключително труден. Това означава, че става дума за разкол с общо православно значение. Той се крие под земята, но разпространява корените си от Украина до Африка, от Украина до Америка и от Украина до Япония. Вие разбирате, че това е духовен проблем от световно значение, който може да бъде решен само от Вселенския събор и предшестващата го война, която вече е в ход и с времето само ще се влошава. И именно този събор ще осигури изход от тази безизходица. Първо войната, последвана от глад, епидемии и така нататък, а след това тези, които оцелеят, ще съберат Вселенски събор. Какво знае кипърския народ сега? Онази част от тях, която живее живота на църквата, има правилната информация за ситуацията в Украина от своите епископи, свещеници, от средствата за масова информация. Но има сред медиите и средства за масова дезинформация, за съжаление. И хората разбират, че в Украина има голямо беззаконие, несправедливост. И че за тази война, която се води между Украина и Русия, се крият още 40 държави от Западния блок,